Това, което виждате като една картичка, всъщност започва да се прави много преди да получа поръчката. Всеки творец, според мен, с времето си намира някакви малки хитринки, с които да си улеснява работата. Не защото му се работи по-малко, а защото когато имаш много поръчки, всяка спестена минута е добре дошла. Аз също си имам такъв начин и то е заготовките. Например, когато имам малко свободно време, се подготвям основите на хартиените картички, режа картона, разграфявам го, биговам, сгъвам. Всичко това само по себе си е време. Същото правя и с цветята. Когато имам свободно време, сядам и правя цветя. Няма значение какъв модел са, няма значение какъв цвят са, просто правя, защото рано или късно тези цветя ще влязат в някоя картичка. И така, когато дойде поръчка, вместо да започвам абсолютно всичко от нулата, част от работата вече е свършена. Странното на моите заготовки е, че никога не знам къде точно ще ги използвам. Понякога правя цветя без абсолютно никаква идея за коя картичка. Просто ми харесват в момента и си казвам, ще потрябват, и почти винаги потрябват. Случва се понякога някое цвете да стои в кутийката доста време, а после изведнъж да дойде точно онази поръчка, с която си казвам, ето, точно това цвете съм чакала. Затова за мен заготовките са едно малко тайно оръжие в моята работа. Много често именно те ми помагат да се случат картичките по-бързо. Сега само остава да намеря време да се направя още, защото с тези поръчки кутийките ми започват да се изпразват доста по-бързо, отколкото успявам да ги напълня.